Може да вземе от него за расът. Да. Кой маркирал? Бях маркирал няколко маркуча с чехли. Ти ли ги махна? Ти чехлите бяха разпилени, аз ги събрах и ги хвърлих. Не бяха разпилени, бяха тук една, там една. Това ми беше маркировката, понеже маркировка с чехли. След като сложим маркучите, ще взема тетрадката, защото имаше въпрос кои домати, на кой ред, какви сортове са. Това ще ви кажа и все пак да видим вече плода, не само расата. Танче, нещо нередно правим. Тази година още не сме правили таратор от нашата краставица. Айде да пускаме маркуче още. Айде. И да правим маршмело на огън. Полегнала е гергана. Друг си аромата. Хубаво е да си имаш градина. Хубаво е да си имаш градина, да. И да си играеш, и да си береш и ядеш. Да. Тиквичката. Так му сега обяснявам, че тук съм сложила 2 тухли да не я смачкам. Чехота им падна. От толкова време не съм цепил дърва, че не можа да намеря по-голяма брадвичка. То тази да. В ухото ли? Да. Танче, аз станах специалист на печене на маршмело. Мисля, че трябва да правя видеорецепт. Добро утро, хора! Добро утро! Днес е денят за домата. Танче. Кой домат обаче? Този. Чакай. Той... Няма нищо, ще го изрежем. Първият домат, ама той е малко болен. Чакай да видим другия. И той може да бъде откъснат. Да го късам ли? Късе. Стига сме чакали. Ехе. Това е добре. Айде, Танче, да ги мием, да срежем, да видим какво е положението вътре. Мирише много вкусно. Какво сме отгледали. Ема, първите доматчета от нашата градина. Аз предлагам хубавия да срежем. Айде, ние тук сме още малко снощни. Режа. Давай, дай така. Той му е трябва още малко май. Да, малко му е трябвало, но режи на 4. Чакай. Рано го откъснахме пак. Няма нищо. Ние нямаме търпение. Да, искало е още 2-3 дена. Зеленичко е. Малко му пече. Искате ли на сянка? Да. Танче, да идем на сянка. Добре. Има някакви като жилки. Не знам дали това се дължи, че не е много озрял. Вземи. Тук. И кокошките ще намажат. Що му е сок? Значи добре. Се омазахме хубаво. Айде. Вкусен има малко зеленичък. Но е сладък. Ще да стане още по-сладък. Трябва да го изчакаме хубаво да стане червен. Ето ще е по-хубав, въпреки че е малко... И той има малко такова. Оранжево. Ние от мерак. Това не е закуската. Даже кафе не съм пил още, само да опитаме домата. Еми, първите 2 домата. Да. То си е цяло събитие. Краставичките вече ги ядем отдавна. Доста сме изяли, но това са първите доматчета. Давай този. Така се ядат домати на село. Маля. Ние тук сме като... Трябваше първо това да изрежеш, май. Не знам докъде е. Виж, не е много. Ще може да се изреже. Този е по-озрял. Просто като го режа, усещам как добре се реже. Виж, като има по-малко от това върховото гниене, може да се
яде доматчето, като се изреже. Не мирише хубаво. Чакай, сега ще дам. Ема, Щом като еде домата е с чува. Не яде. Кое не се еде? не, това ето. за кокошките, мамо. Щом се чува като се еде, значи домата е хубав. Нека съм го срязал хубаво. Айде, Танче. Е, така. Втория домат. Дегустация на Това е домат. една хапка. Този е озрял. Но Ти? предния ми хареса повече сорта. Аз не видях откъде го откъснах. Те да не са един сорт. Не. Различни бяха. Въпреки, че предния беше по-зелен, по-неозрял, ми хареса повече. На мен този ми хареса повече. Ето въпрос на вкус. На мен двата. И двата. На теб кой? Може да вземе от него за расът. Да. Еми, не знам как ще продължи деня сега. Дали с някакви строителни дейности или с нещо друго. Но те първа правим разбор на деня. Деня не тръгва с домат. По най-добрия начин. Заповядайте, господине. Благодаря. Танче, все още поливахме и ми направи впечатление, че има места, на които не се полива достатъчно бързо, колкото на други. Особено на краставиците, мисля, че трябва да доставяме повече вода. И ще пуснем, по ваша идея, Само да покажа. То доста далеч от корените, реално е мъркуча този. ще пуснем още един маркуч, по ваша идея. И ще видим на кои места. Сон ще пръсках против комари, да видим тази вечер как ще е. Планували сме да правим на децата. Спука ли я? Няма нищо, остави е така. И ще запалим огън да си пекат маршмело на огъня. Да, ти що се качваше върху нея? Не е спукана, трябва да я напомпим после. Но първо да свършим тук някоя работа. Днеска го писахме дъждовно, то наистина майше. Може и да вали. Друга работа не сме правили. Имахме гости. Говори. Има и маркучи за смяна, само че маркировката виждам, че ми я няма. Коя марка? Бях маркирал няколко маркуча с чехли. Ти ли ги махна? Ти чехлите бяха разпилени, аз ги събрах и ги хвърлих. Не бяха разпилени, бяха тук една, там една. Това ми беше маркировката, понеже Маркировка с чехли. с какво, като няма друго в градината? Служи по една керемида, по една тухла нещо. Кирим ми, да. Ще се Искам. занимава. Аз в 1 часа през нощта гледах кой маркуче за смяна, ще се кирим. Да беше казал. Аз викам, тези чехли ги са Танче. пръснати, тук събрах ги набързо. Танче, значи саботираш ми работата. Да беше Новите дупки предупредил. ще ползваме и тази стяжка за тях. Ще ползваме ето тия кранчета. Значи, виж ги, има 15 топки с спуканата. Да, така е. Винаги е така. Има краставици за бране. Трябва да ги Добре. оберем, че ще станат семеници. Добре. След като сложим маркучите, ще вземате тратката, защото имаше въпрос кои домати, на кой ред, какви сортове са. Това ще ви кажа и все пак да видим вече плода, не само расата. Ти ако искаш, вземи още сега, докато станат готовите работи. И още не ще да правя. Ще правя расът за втора реколта краставици. Сега ли да взема? Да кажа за домати. Вземи да, аз трябва да се наглася, само че мисля, че с различни дупки правени тия. Аз мисля, че беше 14. 14 пък, да. едното. Другото е обаче 16. Май. Започваме с тези. Този ред. Плодовете са доста големи и са сорт Меделина. Не сме ги опитвали още. Не. 10 корена, т.е. целият ред. Тук са розова магия. Значи тези ще са розови, така ли излиза? Розова магия. Тези тук са опал. Те малко се приличат. Да. Тук са опал. И накрая би трябвало на този ред да има 2 жълти.
Но какво е, не знам. Тук тези, които Това- ядем вече, са калина. 10 корена калина и 4 корена накрая съм сложила градински. Червен градински явно. Тоест ние сме опитали от калината. И първо са дали те. Тези тук са 10 корена сандеро. Мале, гледай колчето как е натежало. Да, всички колчета, които имат доста плод, са клюмнали. И накрая онези нефелните, които нещо не знам защо не се получават, са розов дар. Да ги покажем. Да. Ето тук, тези са розовия дар. Нещо... То малко са тръгнали с това кафявото. Виж е тук обаче. Ей, тук само на този корен има така 3 големи домата. Да. И комарчета. И тук те също са така. О, те всички май са за мен. Не, просто самите корени нещо странно се развиваха. Не знам защо така. Тези са ни подарени. Виж сега, аз мога да кажа едно предположение. Да. Може да не са неустойчиви на нематода. Да не са устойчиви. Да не са устойчиви. Да. Може. Това ни е подарък от Георги. 4 доматки и доста добре се развиват. Даже има много доматчета. Да кажем за безколовите. Ой, мале, тук се оплетах в трева. Безколовите тук е лютеница направо. Безколовите Много има. 4 Рио Гранде. Значи започваме, тези са Рио Гранде. После имаме Бонония, тези по средата. Виж тук. Да. Той. Ето тези са Бонония, кръглите, и те са малко по-големи. Виж? Да. Те скоро и те ще станат. Мама, Тук гледам. Да, мама. ела да видиш. Добре. А тези, които са продълговатите, са Сан Марцано. Това ли са всички? Да, надявам се сте придобили представа да видите вече и плода. По-нататък пак ще направим един такъв обход, обаче вече нашестваме. А краставичките, споделяла ли си какви са? Краставиците, този ред, целият до край. Тук има забране. Има и тук има на няколко. Аз сега ще ги бера, защото нали ти казвам, че станат семенници. Целият ред тук са гергана. После започваме с крокодилка. 5 корена крокодилка. Ето това е. Те първите корени най-добре развити. Нещо ми се струваше, че не се развиват така хубаво. В едно от видеята им прекърших върховете. И сега са отрупани. Не знам дали на това се дължи. Той Павел каза, че е гледал по групите, че... Има краставичка забране. Има. Там по-навътре беше. Там Надолу. Така. Какво съм гледал по групите? Че като са все едно само мъжки цветове, да им прекършиш върховете и да пуснат колтуци. После имаме Tasty King нататък на този ред, ама аз не мога да съм мощна. Някои от корените, може би че около 4 коренчета се заминаха и ги замених с гергана. С това сега малко са се смесили. Тези тук са Сандра. 12 корени Сандра и ми прави впечатление, че на Сандрата най-много се отрази заболяването, което имат. Тази как беше? Кубинска. Кубинската мана. Най-много ги засегна тях. Другите като че ли по-устойчиви. Но виж, ето тук даже ще откъсна. Просто те са на едни петна. Да. Доколкото разбрах, Сандра ги дават за оранжерийно отглеждане. Но ние също сме брали от тях. Значи Сандрата би трябвало и това също да е Сандра. Ето това. И има доста. Значи тук има още една, тук на всяко, гледайте. Обаче пък само този корен е така, кажи, че по-добре. Другите са доста зле. Стоят едни по-жълтите и вижте и самите корени какви са. Но
Следващите пък, които са тимурките, тези късоплодните. Късоплодна тимур. Това са най-хубавите краставици. Някой беше предложил още един вид, обаче сега не се сещам. Трябва да видя коментара. Добре, въпрос имам да изчакам ли или да си свършиш? Не, това, което аз съм имаш да готова. кажеш? От тимурките аз поделих и в предното видео. Със сигурност ще вземем пак расът. Много са хубави, много ми харесват. След малко ще ви покажа какви семена съм взела. Да, сега кажи ти. Добре, сега да споделим. Ти каза вече какво имаме. Да кажем кое ни харесва и кое бихме слагали пак и следващи години. Тимурка със сигурност. От тази късоплодната тя първо завърза. Късички, краставички, такива много хрупкави, много ми харесва. Сочни и хрупкави. Да. Гергана, честно да ви кажа, не са ми много любими. Въпреки че когато ги откъснем съвсем тънички, ми харесват. Обаче изпуснем ли ги да станат малко по-големи и стават с едни семена вътре, много са водни. Тези крокодилките, които си мислех, че са по-светли, но явно аз съм си мислила за друг сорт, но сега съм взела този сорт, който миналата година сложихме. Пак ние си направихме така разсада. Ще ви го покажа. И аз всъщност си мисля, че това е крокодилка, пък то се водило гизда. Да покажем тимурката. Там има забране. Ами ето я, то е това. Добре. Откъсня или няма нужда? Тя тази е голяма даже. Голяма тимурка е. Иначе като са по-тънички са по-хубави. Аз и сега ще я обера. Добре. От доматите кое бихме избегнали? Със сигурност тези, които са розовия дар, не бих взела втори път, защото просто явно при нас нещо... Да, може нашата почва да не е подходяща за тях. Имаме и нематоди, така че може това да е проблема. Иначе виж, от тези меделината много са отрупани, червени са. Аз да ви кажа, не знаех сортовете и когато поръчвах раса, да гледах в интернет. Кой как изглежда и по този начин поръчвах. Първите какви бяха? Не може да са еднакви те, защото днес като ги опитахме на вкус не ми бяха... Все едно бяха различни. Да, ама единия беше много озрял. Това може да е причината. Първите там са меделина, които са големите домати, първия ред. Нямам търпение да стана да ги опитам. Аз като цяло всички чакам да ги опитам, обаче според мен ще мога да ти отговоря на този въпрос след като ги тестваме. Но определено са устойчиви тези. Тези, да. Тези на нематоди. Иначе на кубинска, на това кафе какво беше. Върховото гниене не се справихме по най-добрия начин. То всяка година нещо ново. Да, няма нищо. Той има толкова много, че това не е проблем. Но както се видя, може да се изреже и да се хапне. Како е мъничко. Ако искаш да... Аз си казах това, което мислех да говоря. Не си казвал от другите неща, които имаме. Чушки, патладжан, тиквички. Те, предполагам, пак имат сортове. Тези чушки, аз дали съм ги писала обаче? Не съм ги писала. Те бяха някакви големи чушки. Нещо голямо пипер, беше. Да кажем, така да се разбере правилно. Иначе чорбаджийските, то няма варианти при него май. Първите чушки лютите са черна шипка. И доколкото разбрах, това са наистина много люти чушки. Черна шипка, то звучи така опасно. Направо си е опасно. Кои са? Тия първите ли имаш предвид? Да. Ето тези, които ти показах ония ден, че имаме от тях вече и там по-нататък по-големи. А тези от вътрешната страна ги взехме ги от пазара в Първомай. И са от тези рибките, които ги взе пък от пазара в Черпан. От тези големите рибки. Би трябвало да са такива. Снощи ги пробвах, доста са лютички. И виж това как се оплело. Ами не, трябва да го срежа, не мога. Аз се опитах, ама. Патладжана? Патладжана си от този тъмния. Доколкото знам, май всички е такъв. Има патладжанчета, вече ето то се вижда. Да. Той там, мисля, че имаше един по-голям. А тиквичките?
тиквичките са светли всичките. Изобилна мисля, че се водиш тази тиквичка. Аз ще те върна, обаче ела да видиш ето Тимурка, малко по-прилично. Ето я. Чакай. Да. Това е горе-долу големината им. Някои сме ги късали по-манички. Танче, нещо нередно правим. Тази година още не сме правили таратор от нашата краставица. Той има в хладилника една купа с Какво? краставици от нашите. И сега пак ще набера една купа, защото още има. Виж, една краставица там е клюмнала и не се е оправила, както другите. Ами това може да е някакво заболяване. Или сорта, или водата да не е стигнала до нея. Не знам, по принцип има такова заболяване. Така, изсъхва с целия корен. Ние миналата година имаш нещо с Ф беше. Не мога да сетя сега. Айде да пускаме мъркуче още Айде. и да правим маршмело на огън. Децата нямат търпение. Има чушленца. И също ще ми трябва едно колче, защото то Добре. полегнал домат. Полегнала е гергана. Виж колко много. Спомням си, баба ми ги правеше с пържени с домати или не знам точно как се правеше. Може и само пърженки, така е. Добре. Те децата много ги харесват. Да. Така си ги хрупат. Ема? Това да видиш колко краставици. Да, доста. Ето това са крокодилките. Нали са крокодилките? Да. И виж сега. Това за мен е краставица гергана. Ръц и я изяждаш. Това вече не ми харесва много. Ама това е за магазина подходяща. Даже е малка, защото има грамаж. Виж тази. Тия в Германия, помниш ли? Такива дебели. Не знам сорта какъв беше. Тук в най-дебелата част. Даже и по-дебели. И доста по-дълги. И се продаваха на брой. 48 цента. Това беше 2017 година. То даже имало и по 70 цента някой път. Да, той по 1 евро има. Бил до краставица. Да. Имаше, сега не знам по колко са. Ами това е. Друг си аромата. Хубаво е да си имаш градина. Хубаво е да си имаш градина, да. И да си играеш, и да си береш и ядеш. Да. Аз се правя на огняр тук, докато ти много духа и не знам дали ще се случи това, дето сме го замислили изобщо. Май няма да е днеска. Защото, като гледам, може и да превали. Приготвил съм дърва, брадвичка, да ги нацепя и тук ще запалим огъня. То мъркуч не го гледайте, той ще няма да участва. Тук ще наредим от тия малките столчета може да наредим. Само клечки нямаме за печенето на маршмела. Има? Какви? Мишищата? Много късички. Не, аз имам едни по-дълги. Добре. Пак с надим два шиша. С какво? С тел. Ударим Да. тупите и полетя така. Аз видях, мамо. И ти ли видя? Не, аз не видях. Танче, да сменим първо маркучите, които са само за смяна. Тук има едни, дето пръскат. Я да видя само от коя страна. Не минава ли между корените? Няма как. То трябва да е от тази. Да го сложа ли отдолу? По-надолу? Не, нека да го разпънем и после аз лека по лека ще го Добре. направя. Чакай, тук не може. То както има много маркуч, да не стигне накрая. Какво? Както има много маркуч, да не стигне. Така. Така. Режи. Да сменям ли вече? Да е така малко. Не, да е от тази страна по-добре. Там си го нагласи, аз после тук ще го наглася. Да го сменям ли? Да. Ще ми трябва малко водичка обаче. Този е много кален. Тази кал тук трябва да я измием, защото ще попречи на
маркуче да влезе хубаво и да не изтърва. Ето тук. Стига. Предния път, като ги слагахме, си мислех, че ще изтърва, обаче то си влезна и стана супер. Добре. Този е готов. Имаме два вида кранчета. Едното е по-дебело от другото. Чакай, че това да не се мушна. Това влиза в този маркуч тук. Всъщност тази страна. Виж дебелината на двете. Всъщност уплътнението тук е различно. Така. И това може да затяга. Това не затяга. Дупча с 14 номер. Това е за дърво. За дупки, мисля, че се води. Сега, Танче, тук малко ще ми пречи тая кръставица. Чакай малко. Това ще е трудно сега да снимам. Чакай, че аз наобратно. Пръстите. Не, бе. Стана? Стана дупка. Добре, мисля, че е това. Дали не е хубаво да са с едно нощче да са изравни? Да вземем ли анбоксинг нощчето? Добре. Трябва да го освободим. Не, няма да въртиш, ела. Да не го разгубиш нещо. Това се натиска и можеш да дръпнеш. Магия. Виж, така е натискам. А мога да покажа пак. Покажи ми. Ама наистина. Да. Ама наистина. По-силно трябва. И вече не работи. Давай тук да правим, че. Виж, аз взех още едно кранче. Добре, тук само искам да изравня. Тук деца получи. И като люспички такива стърчащи. Колкото е възможно, колкото ги виждам сега. Тук съм сложила 2 тухли, за да ни я смачкаме, ама аз пак я забравям. Трябва да я полим тази веса. Има хора, които го слагат с натискане. Това ще е с голямата дупка, знаеш. Я да видим все пак. Да, това е с голямата, където се навива. Да пробвам ли? Сега. Ми влезна си. Дали е влезнал хубаво обаче? Не. Не е влезнал. Да. Добре, правим с това. Какво беше дърводелска стяжка? Да. Много я стигнах се. Дано не съм направил дупката много надолу. Сега ще видим. Сега ако пукне, такова да се чуе пук, значи е правилният размер. Оп. Да. Това е. Трябва да сложим само маркуч. И е добре, виж, на правилната посока е. Не е надолу като този. Да, този надолу отива. И се чупи малко маркуча. Добре. Човече, като се наведа и... Не вали все още. Не вали, ама... Не е ясно небето. Маркуча къде? И аз вече разбирам утре инструменти. Браво на вас, деца. Тиквичката. Так му сега обяснявам, че тук съм сложила 2 тухли да ни я смачкаме. Чехото им падна. Давай, бързо. Бързо, ама знаеш как жулят тия краставици. Ето гледай тук. Нещо. Да. До тук. Не, чакай малко, още малко. Дърпай. Така.
Това ли е? Да. То тук има нещо така, коренче, дето е по-надолу. И новото кранче е готово, само там, че трябва да опъниш хубаво натам. Само го затапвам от тази страна и опъвам. Добре, чакай да дойда да снимам пак. Ето така. Аз го правя 3 пъти. Бързо, лесно, вкусно. Прегъвам и от стария маркуч се отрязах, който сменихме преди малко. Това е възможно най-лесният начин, поне за мен. Ето, готово е, затапено. Браво, Танче. Сега на някои, може би на краставичките основно, ще имаме по 2 реда маркучи. Това вече е с цел да се полива по-бързо. Защото като пускаме последните пъти да се полива и не е достатъчно. И чакаме много време. Снощи сме поливали около 3 часа и не беше достатъчно. Наложи се да отпуснем още малко време. Като гледам, мокро е, но пък може да си спестим времето. Взела съм такива семена, като съм се ориентирала по картинките. И сега видях, че тези са хибрид. Високодобивен хибрид. А тези са директен сорт. Ето тези имам голяма надежда за тях, защото са много вкусни. Какви са? Гизда. Колко ли семена има вътре? Не знам, не е много. Тези са Ира, тези са Левина. Те са същата марка като тревата ни. Да, наистина. Ще видим. Пише, че са устойчиви към болести. Сега ще видим. Тези Ирата особено. Аз обаче мисля да не слагам целите пакетчета, защото знаеш какво ще стане? Няма да има къде да ги сложим после като покълнат. Това е марката на тревата. Има различни видове, смески и други, каквото ви трябва. Спортни, за сянка, за безсянка. Да. Мисля по няколко семенца и после пак още един път. И Танче... Какво? Мрежата се е скъсала. Пак ли? Там, където я кърпихме вчера. Да. Добре. Кухненска ролка, сгъната на 2, да е малко по-дебеличко, да се задържа влагата. Те в пакетче. Тук май всички ще ги слагам. Има. Доста има, няма да ги слагам всички. Това сега става ли и за другата година, като вече са отворени? Да, аз съм се съдила. Така, ако нещо случайно не покълне. Няма да ги надписвам кое какво е, като което стане, като даде плод, ще видим. Тези левината са с тези пъпчетите. Обаче ме капна. Ни на мен. Виж, тези са с такова отгоре. Това е против мравки. Малко слагам. Да. Аз пък имам. Добре. Подходящи ли са за сега? Сигурно. То пише 4, 5, после късно 6, 7. Значи са подходящи. Тези Ирата особено. Другите не ги знам. Каквото стане, Павка. Ето така. И сега сгъвам. И поливам. Така, хубаво да се намокри. Да, наистина капе. Това е метод изпитан, не знам колко пъти вече го правя. С вековете. Да. И сега в турбичка и на перваза на прозореца в кухнята. То там е като парник. Да, ето така подгъвам турбичката и след няколко дена вече са покълнали. Само не знам, Танче, защо винаги вали след като съм пръскал против комари? Защото трябва да ни е гадно. Трябва да прибираме. Трябва да прибираме, да. Заболява мамо.
партито с маршмело се отлага. А, не, още не. Може да прикапе само и да спре. Така че само оставяме тук малко дърва. Даже ще ги нацепя още, защото не е завалял. Не капе. Капе? Да, може да спре. От толкова време не съм цепил дърва, че не можа да намеря по-голяма брадвичка. О, то тази да. В ухото ли? Да. Май излезе. Но и тя върши работа. Ще ги нацепя, ще ги подготвя, ще сложим капака, ако вали да си превали и Добре. да е готово. И тук. Тате, как шепиш тази брадва го? Това е казан за варене на буркани, ама аз съм го взел с цел да горима е така, когато ни е необходимо нещо дребно. Някакви клончета и такива работи. Аз много искам огнище да се направим така Може, Танче, само да намерим място. Ла кола. и да си стоим покрай огъня. Трябва да вземем на съседите двора да си решаваме проблемите. Виж, не е само за мъкне на строителни материали. Еми да, тя е функционална. Тате, има го брадва. И жалко, че почва да вали. Let's go. Траш. Още едно траш. Още едно удар. Още едно удар. Още едно удар. Опънахме мракучите на краставиците. Няма да има днеска печене на маршмело, като гледам. Донесах само тия работи. Да приберем малкото коте. И котьо. Заваля. И спря. Спря. Ще има нещо странно в това време. Само да ни е градушка, че ще видиш странното. Ами, доволно и тази вечер. Ще караме на чушки. Ма още не го отписаме. Ще видим. Ама като гледам. Да Вземаш влизаме ли? да поизчакаме. Добре. Ей така. Навътре. Ами пробвай. Ела от само обаче, от страната, където... Давай. Обаче да внимавате сега, като се нагорещи маршмелото. Малко по-отвисоко ема, защото така ще се умирише. На дим ще мирише. Мило, прави и на теб вечеря. О, не, аз това не го обичам. Ти искаш ли да правиш? И аз. Ела де. Сядайте и така на столчетата, ще ви е по-добре. И то, нали, столчето е там. Алекс. Нито се топи, виж. А, да. Не, ще стане първо. Танче, осигурихме вечерята за днес. Ами ако ми падне вътре. Всъщност това е. Ще вземем друго. Десерта. Това е десерта, да. О, малко същото. Обещано и спазено. Да, и времето Децата да се позабавляват. позволи. Тате, виж. Ема ще ти изгори. Да. Ще падне. Ще падне. Еми- Дръпни го от огъня. Трябва... Оп, оп. Не, не пипай. не. По-малко ще ги напичате. Ето, Взимай друго. виж това. Това е моето тръгна. Трябва ни чиния, май. Ще дадеш ли? Вкусно. Става. Толкова ще ми бъде. Да, може би тя се разтичат повече. Ами това не е типичното маршмело. Това Или ако пробваме така. Шоково. Не знам. води се баклава маршмело. Не съм го видял. Но е вкусно. Фу, как се осмърдя аз тук.
Учениката в тебе ли? Да. Клечката ти се запали. Чакай, Алекс. Спокойно. Внимавай. Оп. Май. Виж моето. Искаш ли да хапнеш? Аз Опитай ли? го. Не, аз такова нещо нямам. Желирани бомбони, маршмело, такова нещо не. Май трябва да е шоково в огъня и тогава няма да се разтече. Ох, не бъйба комари. Много вкусно. Еми май няма да сме седнали, ми правиш стоим, за да има място за чиниките. Да изям това. Изяж го. Виж аз какво си направих. Да. Тройно. Не мога да отрека, сладко е, интересно. Така припекано е хубаво. Пари ли? Танче, аз станах специалист на печене на маршмело. Мисля, че трябва да правя видеорецепт. Ами, добре. Искаш да опиташ? Не. Сега става така, това кафявото, дето се вижда, тъмното, е карамелизирана коричка. Карамелизирана коричка. И хрупа даже. Много е хубаво. Интересно. Само е това по средата малко. Другия път, ако намерим, Еми нямаше на магазина от Да. обикновените. намерим ли, взимаме. Важното е децата да се накефят. Да. Като слушам смеха. Аз като дете никога не съм пекал маршмело. Еми, то нямаше такива работи по наше време. Що да няма? Ние си пекохме картофи на жар, царевица. По филмите имаше, значи е имало и по наше време. Просто ние не сме Не знам. правили такива работи. И аз искам като твоето. Искаш ли моето да опиташ? Искам като твоето. Ти да го направиш. Еми е така по-близо. Е така, виж. Дай, направи Така. го ти. О, то се разгоря с още повече огъня. Много топличко. Искаш ли аз да ти го направя? Ема, иди Айде. по-назад, че малко се притеснявам. Мравките дали ще се накефят утре на падналото маршмело? Със сигурност. Това е моето Ето виж, е така. маршмело. Да. Шоково горене. Алекс. Омага. Ами много е приятно. Ние Ти ще много дърва печем си сложил. огън. Да, аз искам да направя стабилен огън за на децата. Маршмело. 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 Много са накефени, щастливи са. Благодарим ви, че бяхте с нас. Пожелаваме ви да ви е хубав деня. Ами Ще ние се видим. продължаваме тук. С вас ще се видим утре с кафето и доброто настроение. Чао! Чао! Свобода безкрайна, тук в това село, с усмивки всеки